Какво очаква всяка зодия днес и утре? Ежедневен хороскоп. Овен. Днес избухваш лесно, брой до 10. Утре отлична възможност в работата, не я изпускай. Телец. Днес почивката ти е заслужена. Отдай се на комфорт. Утре малък разход, който ще донесе голяма радост. Близнаци. Днес информацията идва от неочакван източник. Утре внимавай с обещанията, някой няма да ги спази. Рак. Днес настроението ти зависи от близък човек. Утре идеално време за дълбок разговор, не го отлагай. Лъв. Днес ще си център на внимание, използвай момента. Утре проява на щедрост ти носи нова симпатия. Дева. Днес детайлите ще решат всичко, погледни повнимателно. Утре избери тишината пред драмата. Везни. Днес балансирай между работа и удоволствие. Утре получаваш знак, следва интуицията си. Скорпион. Днес доверявай се само на проверени хора. Утре старата тайна може да излезе наяве, бъди подготвен. Стрелец. Днес ново вдъхновение ще те накара да действаш. Утре време е да направиш първата крачка към целта. Козирог. Днес подреди приоритетите си, ще имаш успех. Утре някой ще ти предложи помощ, не отказвай. Водолей. Днес неочаквана среща променя плановете. Утре време за нещо различно, излез от рутината. Риби. Днес чувствителен си, не взимай всичко навътре. Утре вдъхновението идва от сън или знак. Слушай Вселената. Напиши твоята зодия долу и виж дали познахме. Утре ще има нов хороскоп. Не го пропускай.